Всеки има тайна мечта. Неговата беше проста – да живее чисто гол. Но реалността беше доста по-мръсна. Писам ви да живеете в мизерия! Винаги ми се искал да живея чисто гол, но не ми се чисти. Не се притеснявай. Чисто гол е тук! Най-накрая мога да започна на чисто. Ако още не вярвате, можете да чуете другите недоволни клиенти. Откакто чисто гол изчистиха, рези и загубиха всякакъв интерес към мен. Брат, майка ми дойде на гости и нищо не каза. Чуй сега, кажи на момчетата да не се притесняват, всичко върви като по вода. Чисто гол чистят всичко. Дори берат пари. Чисто гол! Толкова чисто, че дрехите са просто опция. Само сега, ако напишете коментар до 4 юли, може да спечелите Scrub Daddy.